Годината е 1960. Туистът се превръща в световна мания. Танцът тогава недолюбван по нашите ширини, като упадъчен и вреден. Събира се и Ливърпулската четворка. На 7 октомври в земната история ще влезе Стефан Москов. Театърът ще стане вторият му дом, но ще бъде първи в много посоки – свободата, истината и само напред. С философска усмивка в ритъма на джаза Теди Москов. Битъл са си феномен, явление, но някак си остават на едно друго ниво. При мене няма ли импровизация и изненада от решението синкоп в ритъма, т.е. пропускане на силно време, някак си не ми е толкова любопитно. Така и в театър ли залагаш винаги на импровизацията? Винаги на импровизацията залагам, докато репетирам. Като те са ми записвали някои думи, изречения тайно от мен, като репетирах в Народния театър Ричард III, съм им казал, всички импровизации ще ви ги давам аз. Така че уж импровизирате, но посоката от мен. При всеки актьор е различно. Някои могат да импровизират, други не. Нас ни откри Елена Владова, Бог да прости, куклена. Ние сме завършили Лафазанов, Новоселска, аз и Лео Капон, с който правих всичките си неща заедно първите 7-8 години. Бяхме в един клас по куклено актьорско майсторство. Така че там Майя и Кръсти оттам просто свикнаха един с друг и биха могли да бъдат блестящи световни клоуни, ако живота не ги беше пръснал в различни посоки. За което аз нямам никаква вина. Аз изпомням един от първите ти спектакли «Фантасмагория», който оказа върху цяло едно поколение страхотно влияние и ни даде вяра още преди да падне стената. Това беше една политическа клоунада. Направих по малкият Цахис на Хофман, направих една клоунада, първо в Смоленския театър, която стана доста шантава. Дори тези доносници, ченгета, които идваха да записват репетициите в звуковата кабина, само като видяха Лафазанов, Цветан Даскалов, Мая Новоселска, те просто почваха да се смеят и смеха победи цензурата. Юлия Огнянова, моята учителка по режисура, ми каза, ти срути табутата с това представление. За първи път се казваха някои неща по такъв смешноват начин. И тези белези на нашия комунизъм, така наречен комунизъм, то всъщност беше лапачество от неграмотни хора, така за първи път бяха показани в клоунада. Имаше много хора да идват да се учат на този тип свободен театър, защото за мен театър е свобода. Не се робува на клишета за положителни и отрицателни персонажи, на сюжети. И всяка вечер идваха Мариус Куркински, Галин Стоев и Иван Пантелеев. Мариус до ден днешен казва, че по-хубаво представление не е гледал. То не е чак толкова хубаво, но беше нещо ново за времето си. А също така аз получавах разни предупреждения, милиционерски, но те вече имаха нужда да си свалят Тодор Живков и там ръководство на партията, така че бях пуснат по някакъв начин. Имаше един горе на ските, дойде при мене, докато карам ски, казва, пишеш една пиеса сега, не им споменава имената, че много се дразнят, иначе е по-свободно времето. И така, беше следен целият този процес. Аз знам на кои точно хора съм чел. Черни птици. Абсурдите, лудостта, прообърнатите правила, посочвани ги с усмивка. На големите родни сцени и в Германия. Първи потегля в нови, различни посоки. Как беше изобретено летенето с окуражаващите свободни мисли. Ромео и Жулиета като класически музей с застинали фигури. Мармалад, първо пожар, представление с рисуване, пеене, танцуване и клоунада. Театралната и телевизионна улица без аналог. Вие гледате улицата. Тя ще бъде... тъжна. Не, смешна. Улицата не е моята визитна картичка. Тя просто представлява душевността ми, това желанието да бъда различен и евентуално новатор. Защото Тери Джонс от Монти Пайтън, като гледа улицата, каза, ти ме ужасяваш с начина си на работа.
Те ме обвиняваха, че крада от Монти Пайтън. Той каза, дори беше някаква пресконференция, каза, не е верно, това предаване няма аналог. Аз обичам да напипвам теми, персонажи и сюжет по време на репетиции. Но винаги и абсурдът те привлича. Ими да, той според мене привлича и Господ. Защото ние сме едно абсурдно негово творение. А смяташ ли, че усмивката може да пребори абсурда? Усмивката, тя води двама млади. Имаш една така песен. Да, има усмивката, да. Усмивката стига да не е подигравателна. В хумора, който радва хората, няма подигравка и злоба. Има обич. А какво най-много те дразни в този менталитет? В българския ли? В български. Ами завистта. Завистта и не омалуважаването и себепоставянето на по-висока позиция. Бе, мани го тоя, бе. Абе, той ли бе, нали го знам, и почват дори да си измислят някакви компрометиращи случки. Нетолерантността. Но вече не ми се и подиграва над тъпотията. Тя просто ме обесилва. Агресивната тъпотия. И самочувствието на тъпак. Той знае пет неща и с невероятно самочувствие, че повече от теб и по-разбира. А това се градеше много дълго време. Много, много дълго време се гради това в българина. Не е това, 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 не е това. Няма ни бачката! И ако трябва да преминеш през една река и имаш три стълба от... Какво ще бъдат? От твои постановки или хора, може би? Може би постановки, защото имах щастието, чисто хронологически, да дам нови посоки в кукления, в драматичния театър и в телевизионното шоу. Това ще са стъбовете. Ако някой трябва да ме запомни с нещо, това са тези три неща. Едни прожектори в студиото, едни декори, да ви кажа като в приказка, като в сън, така пърхаш като птичка. И не, че съм виртуоз режисьор, просто хронологически ми се случи да съм първи. Представленията са несъвършени, улицата също е едно доста несъвършено шоу, така че просто ентусиазма, с който правихме тия неща, имайки абсолютното чувство, че сме първи. Хронологически казвам. Да стъпиш първи на определена територия от изкуството. Не, че първи в света или първи на Балканите, дори не. Просто в нашата малка родна страна.